Здравейте и добре дошли в комфортната ни зона, където превръщаме дискомфорта в комфорт. Днес имаме много специален гост, мой близък приятел. Може би ви е познат, може би не. Не само в България, всъщност, но ще се запознаете с него и ще се радваме да ви разкрием малко повече зад нощния живот и зад колоритната личност, която се крие. И се радваме да ви представим Стелиански. Привет, хора! Добре дошъл! Благодаря за топлото Добре дошъл. посрещане. Наистина теб съм винаги. впечатлен от това, което правите за толкова кратко време. Така е. Имате сега. много уютно студио. Много благодарим. Комфортна зона. Абсолютно. Пак. Всеки път с някой различен детайл. Чувствам но се пък- много комфортно със сигурност. Това Супер. Радваме се за което. И благодарим, че се съгласи все пак и че направи всичко възможно да дойдеш на време, за да можем все пак да снимаме. Вече казах на Стевчо, това е излизане от комфортната зона. Не съм правил такова нещо Значи наистина досега. върви тук И посланието. се радвам. Тук нали целим така да разширим Разширяваме. границите на комфортната зона, така че ще става все по- и по-комфортно. Надяваме се, да. Но нали, изкарваме се първо извън комфорта, за да влезем пак в така фокус и удобство в това, което правим, с това, с което занимаваме. И ще се радваме много, понеже ние се познаваме с тебе достатъчно добре, но и на мен ще ми е много интересно, да започнем от началото, може би, за хората, които не те познават, чак толкова надълбоко или не са чували генезиса, откъде изобщо започва любовта към музиката, към това, Много- което правиш. Много е интересно това, защото няколко пъти вече ми се случва последните няколко месеца твърде често да ме питат хора за това нещо. Обаче аз винаги отбивам номера, защото си казвам, че какво значение има с какво ще им помогна на тия хора. Но цялото нещо с музиката е много интересно, защото почна много на шега. Наистина беше много на шега цялото нещо, защото долу-горе бях 11 или 12 клас в този период. Когато почнах да излизам, генерално беше много късно. Стевчо знае, че в нашия град тук. И Осми, генерално не девети. само в нашия град, в цяла България децата си излизат още от 15-16 годишна възраст. Бих казал даже 14, не знам. Да. Дори и по клубове. Вече се Което е отказват скандално. на 18-19. Да, вече има Да. декларации и някакви всякакви такива глупости. Натрупали се опит. Но бях 11 клас някъде, когато почнахме да излизаме по някакви домашни партита и преди да отидем в клуба, бяхме на домашно парти. Подгряващ. И на тия домашни партита винаги беше тотален хаос. В смисъл винаги, нали, първо, че всички бяха пияни, никой не знаеше какво се случва. Винаги се пускаше всякаква музика, имаше реклами някакви от YouTube, те тък му ги бяха въвели, мисля, нещо е такова. И нали знаеш колко е досадно, като сменяш музиката от YouTube, как има пауза. И това нещо продължаваше е така няколко месеца. И аз в един момент си викам, добре бе, човек, няма ли как да не слушаме най-рандъм музиката винаги и всеки да пуска каквото си иска и да има пауза на всичко отгоре. И оттам реших да си изтегля виртуал диджей, така, защото почнах да цъкам някакви неща и така из интернет и си викам, може би трябва да миксирам по някакъв начин нещо. И оттам ми светна реално, че можеш да миксираш просто и ти да избираш песните, които ще слушат хората. Да контролираш вкуса им ли? Да. Обаче генерално цялата концепция ми изглеждаше супер сложна в главата ми, защото ти гледаш някакви клипове, някаква техника, някакви хора ти обясняват някакви неща, обаче нали, ти е много трудно да го осъзнаеш, защото ти го правиш на компютъра, първото, което е с мишка и клавиатура. И генерално тогава беше много модерно EDM. И реално EDM беше музиката, от която сванах все едно концепцията на миксиране. Докато нали, винаги от дете хип-хопа ми е било нещо, което ми е нали, в душата и сме израснали с това и още от училище, даже цял живот наистина, смисъл, от преди училище имам чувство, даже помня как съм стоял седнал пред дивана
пред телевизора и примерно върви абсурд втората цетка. Това няма го забравя. Наистина. И нали, цялата идея за миксирането, нали, я разбрах от EDM музиката, защото просто това тогава беше тренда и просто е много по-лесно да го разбереш по този начин според мен. И генерално заради това според мен също има толкова много електронни диджеи, защото е по-лесно от другото. Да навлезеш. Но всичко стана супер на рандъм и по принцип ще ходя да уча във Варна, след като завърших училище. Но в последния момент се отказах и реших, че ще ходя да уча в София. В УНСС съм завършил. Не мисля, че това е нещо много престижно или има значение, но съм завършил УНСС. Завършил съм интелектуална собственост и бизнес там. Но това вече е по-напреде, както и да е. Генерално отидох там и бях примерно 3-4 месеца студент. И реших, че вече е време да направя нещо за себе си и да излезна от зоната си на комфорт. И аз наистина се надявах по някакъв начин да намеря някакво участие някак или някой да ме намери мен. Обаче виждах, че просто това не става така и имах един познат от училище, който има заведение тук в града. И му пиша, нали, здрасти, нали, как си, това, искам да ти предложа, ако и вие имате интерес, да направим едно парти заедно по Коледа. И той се нави реално. Тук в Шумен, нали? Да. Аризона се казваше мястото. И без никакви очаквания, нали, изобщо без нито за финансови възнаграждения, нито, нали, за да стане някакво парти, не съм очаквал и нещо такова. Но генерално това, което бях направил тогава и го помня, е, че много се едно хората покрай мен бяха научили за това, което правя и още преди партито реално примерно записвах някакви миксове и ги давах, нали, на някакви приятели, на дискове за колите и някакви флашки и глупости. Да. Това имам чувство, че много беше помогнало все за самия мен някакси хората да дойдат още на първото парти и да бъде супер пълно, нали, и да се изкефят супер много всички и да има някакъв добър фидбек, защото аз не го очаквах това нещо реално. Да, за всички, които са ходили, знаят колко силни бяха партията в Шумен. Не, аз, нали, не се особено случваше нещо първото подобно. парти наистина 2017 края там декември месец, 22 декември мисля, че беше наистина до ден днешен ще го помня, защото наистина беше супер пълно и всички се кефеха супер много и всеки идваше да ме каже колко е яко и как това никога не се е случвало, примерно. Тук в моите очи, нали, не беше нещо кой знае какво, защото не знам, в смисъл, просто си бях подредил някакви песни, реално. В смисъл, там си беше всичко по плейлисти и така нататък. Сега не е така. Тогава може би това е било някаква липса, защото за жалост града, аз тогава си го спомням, нямаше като че ли такъв тип музикална сцена развита за малко по тези, които не искат да слушат стандартната чалга. То, нали, колкото и да е тъжно да го кажа, то може би и сега е така. Нали, за жалост аз тази тенденция виждам, защото в момента, нали, съм благодарен, пускам в 5 различни града в България, освен София. И дори в тях се вижда как, в другите градове също се вижда как, нали, се страда от това да има различна музика. В смисъл, примерно в Пловдив има много заведения, които са без чалга, но са до 2 часа. И всичко приключва. Демоните след това всички отиват към чалга заведението. Нататък, да. Да. И във Варна също се опитват да правят нещо различно, но просто менталитета на българина просто е много такъв, който не знам. Не се забавлява до такава степен, някак съм забелязал. Не. Целият проблем е, че то не е просто музика това с чалгата, си е цял вид култура, който начин на мислене да не коментираме. Да, смисъл. То просто продава лайфстайл просто. Според мен не е само музиката. Това е главният проблем. Нали, аз не казвам, че и хип-хопа не е същото. И хип-хопа пак продава, примерно, както и в чалгата пеят за наркотици
изневери, алкохол и всички лоши пороци. Това го правят и в хип-хопа, но някак си не е същото. Малко според мен си доста повече вкус. Но да. Да, със сигурност. Много Аз се сещам за една интересна история, така ми напомни още първата година в студентството, като бях влязъл в роля на менеджер и скарахме точно на дискове сетове. Да. Обикаляхме всичките барове да ги раздаваме там, обаче срещахме Имаше го интересни този отзиви. момент. С теб, виж това го бях забрал обаче. Как Изненадате. веднага, Работи. наистина веднага ми светна. Бяхме направили наистина ние такива като визитки и Да. дискове и работи. Имаше списък с заведения, дават се, говори се. И той наистина ми помагаше с това нещо, но не помня тогава някой изобщо върна ли? Май имаше. Или не се сещам. Да, имаше че съм един бар, канал. който беше заинтересован, понеже канеха такива по-известни изпълнители. Спомням се, нали, като Боро, Димчо и тем подобни, ама май не се стигна до участие. По-скоро си спомням, че нали, аз разказвах на баровете какво може да очакват нали, от тебе като диджей, с каква техника си, бях си наредил нещата. Обаче те такива ме поглеждаха мене с неудумение. Да, кой си ти изобщо? Да, вика, ти някакъв негов говорител ли си? За какво? Менеджер, нали? Това е много интересно за менеджерите също, да, ама по-нататък, ако се сетим пак. ще Чакай говорим сега, за аз- В интерес на истината, оттам на мен пък ми тръгна един вид да се занимавам с бизнес развитие и точно по същия начин се случваха нещата, нали, с клиенти, с които съм работил, така че сме имали някакъв старт там. Със сигурност трябва да направиш стъпката в началото сам. В Да. смисъл, дори да ти изглежда страшно. Истината е, че аз и после и след това нещо винаги съм мислил, че диджейството, нали, просто всичко в тази сфера работи на принципа аз няма да се обаждам на никого, ще чакам те да ми се обадят. Което може би сега е така, но от време на време не е лошо, нали, и ти да покажеш, че имаш някакъв вид интерес. Да си търсиш късмета. Особено пък в началото. Защото като се замисля, съм пропуснал доста в началото. Аз ще да питам, има ли си момент, в който ето сега този твой приятел ти е подал ръка за първото Да. парти тук в Шумен. Други такива хора по пътя, ментори или как да ги наречем, не знам. Да, значи то много е... Ще се опитам да го съкратя цялото нещо, но това, което го казах за това заведение, е много интересно. На следващия ден, буквално на следващия ден, аз се събуждам. Аз съм в някаква еуфория, защото първо, че след партито ходихме там в клуба в града и всички ми се радват и какво ли не. И на следващия ден се събуждам и знам, че съм изкарал 50 лева. И Вау! то нямаше оговорка за тия 50 лева, момчето дойде и ми ги даде. Аз викам, мале, това е, Старта на кариерата. викам, добре платена работа. Както и да е. И на следващия ден ставам и нали съм супер доволен от себе си, че цялото това нещо ми се е случило. И гледам телефона, след 30 минути, примерно, като бях станал, нещо съм с майка ми и някакъв непознат номер ми звъни. И дигам телефона, еди си, кой съм, еди си, от кое място, чух вчера какво парти си направил, но искам да дойдеш да пускаш при нас. И аз съм някакъв такъв. Така ли работи света, в смисъл. И бях, нали, супер въодушевен от това. Човека тогава ми каза друга сума. Той ми каза сума. Трицифрена. И аз бях такъв край. Отивам. И тогава реално започна да пускам в клуб фото. И тогава реално вече беше 2018 и бях студент първи курс. И нашите ми плащаха найема. И аз изкарвах пари да пребивавам общо взето. Те ми даваха 200 лева за наем, другите пари аз се мъча да ги изкарам по някакъв начин, за да не ги искам да не искам допълнителни пари от тях, защото генерално идвам от семейство, което няма супер големи възможности и знам, че не искам да съм тежест просто. И имаше един период, дето се прибирах
почти всяка седмица да пускам всеки петък и събота. С влака. От София до тук. На университет през седмицата пусках тук уикенда. Защото реално и това пускане тук ме все едно учеше и мен като диджей да разпознавам хората, публиката, да се науча да миксирам по-добре, да селектирам музиката по-добре спрямо хората, които дойдат в клуба, защото там имаше разнообразие от хора. Вирго беше идвал там, между другото, което е много скандално, е така, на Random Friday, е така, преди да блопнат съвсем. И всякакви глупости, нали? Но в един момент това спря, даже не помня какво се случи, честно казвам. Затвориха го То мястото. вече толкова, да, затвориха го, нещо е такова. Но беше много яко и аз съм сигурна сега като каза, 100% съм идвала на тези партита. 100% да, то... Защото бяха много яки. И тогава, като го затвориха, аз бях много разстроена. Впоследствие разбрах, нали, защо и как, но Там много яко. също се научи да пускам музика за малко по-олегнали хора, което също като диджей ти наистина трябва да можеш да пускаш за примерно 10 вида аудитории, според мен. И там наистина хората бяха много над моята възраст. Там в един момент имаше средна възраст и беше 32-3, пък аз тогава съм бил на 19. Нали, в главата ми е било Playboy карти, докато те са искали да слушат Ice Cube. А къде влиза тогава разреса с твоя вкус на музика и това, което е добре да пускаш? Това е много тънък момент също, защото в крайна сметка ти ако искаш да просперираш, нали, в тази индустрия, очевидно за жалост, нали, колкото и както и да го гледаме, всичко опира накрая до парите и ти трябва да задоволиш публиката, за да може тя да консумира и, нали, съответно клуба да изкара пари. Защото ако пускаме музиката, която ние си обичаме и държим хората да чуят, надали ще им хареса. Смисъл, хората искат да излезат, да слушат познати песни, да си говорят, да се забавляват, но все пак смятам, че трябва да вкарваш нещо от себе си. И винаги съм го правил. И смятам, че това също помага по някакъв начин да изградиш себе си, защото хората те разпознават точно по този начин. С това, с което разнообразяваш. Сега има едно момче във Варна, като ходя да пускам и просто си цъкаме така из папките и се мъча да се излезна от комфортната зона, разбираш. И той музиката е много, това е много готино също, че спрямо нещата, които ти се случват в живота, ти можеш да изразиш себе си. И това много ме кефи също, защото примерно отивам и аз от самото ми настроение знам какво мога да пусна и се сещам сам за някакви песни и си ги пиша и си ги пускам. И това момче винаги ми прави някакви такива коментари, брат, как ги изкарваш тия неща, как се сещаш изобщо за това, как това. Но аз му викам, не знам, просто мисля реално, в смисъл всичко или е до... чувстваш. Да, всичко е до това, което ти е в главата реално, в смисъл това е много готино, че да наистина можеш да свържеш изразиш себе си чрез музиката. А по този начин ли забелязваш, че се свързваш най-добре с аудиторията? Да бъда честен, аз много обичам да подгрявам. Много хора не го обичат това, защото най-лесно е да пуснеш хитовете просто в 1,5 до 3,5 и това е. Но според мен в подгряването наистина можеш да разкажеш някаква история. Особено стая, нали? Защото се пее реално в хип-хоп музиката, нали? Аз генерално се смятам за хип-хоп диджей, но за жалост съм open формат диджей и ми се налага да пускам и поп музика и така нататък, което пак си ме кефи. Има много... Генерално музиката, която пускам, си ми харесва, но просто знам, че има някои неща, които трябва да ги пусна, защото просто знам, че хората ги обичат, а мен малко са ми втръснали вече. Но това е част от работата. Но пък има и някои такива парчета, които аз съм се кефил много на тях и съм пускал стотици пъти. Така съм си гледал нарочно в програмата, защото там имам Playtime.
И съм гледал по колко пъти съм пускал някой трак, който изобщо няма нищо общо с България. В смисъл, наистина, примерно някакъв френски трак. И примерно хората в клуба са го научили, защото съм го пускал стотици пъти в някакъв момент. Обаче вече и на мене ми втръсва. Обаче знам, че поне са научили нещо. Вече ги Защото мен ме е образуваш. кефило, да. Предал си. Да. Когато дойдоха първите така големи пробиви вече и в София, Ами, това също е много интересно. Значи, след COVID-а, генерално аз се изтръгвах доста по време на университета и все едно, докато стигна до по-голямата сцена, нали, се изтръгвах доста. Казах това, което, нали, беше там за джобните и така нататък, но фото умря в един момент. Нали. И 2 лета ходих по морето, пусках напред-назад по някакви барчета и глупости. Пак беше зле. В смисъл, не съм изкарал някакви пари, с които да мога да оцелея с тях. И истината е, че ги бях профукал и така за някакво никакво време. Купих си някакви дрехи, излизахме по някакви барове, глупости, Стефчо знае, така. За нищо се даваха едни пари, така за 2 седмици, наистина. Но както и да е, да го пропуснем този период, примерно 2018 и 2020, да кажем, че не се е случило. съм се мъчил и съм драпал някак. Пускал съм, не постоянно, но съм пускал и съм се мъчил. Правихме много дискове, промота, глупости, занимавахме се с ивентите във Facebook, да ги промотираме, да каним хора, да постваме в дискусии, какво ли нещо. Тогава реално беше Facebook, тогава беше жив. Нали? Ивентите във Facebook помагаха. Защото ми се случваше, нали, тук Шумен да прави някакви ивенти и да събират по 150 човека, което за Шумен Добре. е пълен бара. Да, В случая говоря за Лаваца. Поздрави и на Павката, ако гледа. И да кажем, че и този период мина и се стига до COVID. И в COVID аз влизам в някаква зверска дупка, в която не знам какво да правя в живота си, защото ми се случиха и някакви други лоши неща. И здравословни проблеми, и имах проблеми и с това да бъда уверен в себе си, което също е според мен много голям проблем на много хора. И бях изпаднал в някаква такава дупка, никога не съм бил. И бях си казал, че това няма да стане и си викам, няма смисъл да се занимаваш тия глупости. 1 година качвах миксове в Mixcloud. Всяка неделя качвах микс по 30 минути. Всяка една неделя, наистина. Нямаше една неделя, 52 седмици. Това го помня много добре. Съквартиранта ми в момента ми правеше обложките и постоянно идеята беше да бъде различен, нали, плейлиста и селекцията, и истината е, че начинът на миксиране се промени също в тая 1 година и така нататък. Но генерално цялото нещо не виждах много все едно да излиза нещо добро от него. В смисъл, имаше хора, които го слушат, но нон-стоп хора по улицата ме питаха, брат, няма ли да ми дадеш диск или нещо е такова. Хората винаги търсеха се едно физическия продукт. И аз винаги казах на всеки, хора, качвам всяка седмица нов микс. Смисъл, обаче никой не ме отразяваше в някакъв момент. Но си имаше някакви гледания. По едно време бях си казал, че ще каня различни гости. Имаше гости, както и да е. И мина тая 1 година и си казах, че това е too much да го правя, защото ти буквално в един момент си някъде из България и в неделя трябва да запишеш микс. Примерно, сме на море. Примерно. И това беше много безумно цялото нещо и си казах, че е too much и никой не го оценява. След това го правих 1 година още, всеки месец. И нали, мина някакво време и спрях да го правя изобщо. И бях почнал да тренирам. Имам един общ приятел, гумата му викат.
Стефчо ще каже. Познаваме го, да. И Поздрав. бях почнал да тренирам и това много ми помогна в това да бъда по някакъв начин по-уверен в себе си. И беше много нелепо. Имах едни листчета такива, които си ги зачерквах, че съм направил нещо за деня, нали, с месеци наред. И един ден ми звъни един приятел, онлайн приятел бих казал, който в последствие се превърна и в истински приятел, нали? И колега, DJ Raybon, ако гледа, поздрави за DJ Raybon. Ми звънна и ми вика, братле, нали, аз много се кефя на това, което ти правиш и аз реално и него го бях поканил в това Purple Rain предаване, което беше. И вика, аз много се кефя на това, че ти си постоянен, тук сега се почва една нова концепция в София, ще направя всичко възможно да те поканим. Аз се имам там с момчето, което движи цялото нещо. Очаквайте някой да се обади, така. И мина още някакво време и пак бях в залата и ми звъни Стефан Попов. Поздрави за Стефан Попов, ако гледа. И аз тогава си викам, мале, това е, защото те момчетата много яко ми го продаваха цялото нещо и за мен наистина беше някакво като от филм. В смисъл е така, от нищото ти си в залата в Шумен и си никой, наистина, и си депресиран пич, колкото и да казваш, че не си. И разбрахме се там с него, разбрахме се за някаква дата, отидохме, направихме го това събитие, трио се казваше, един път, два пъти, три пъти го правихме, мисля. Паралелно оттам ме потърси още едно момче, Боби, за което също съм благодарен и пусках там в един софийски бар. И по едно време ги комбинирах двете неща и така няколко пъти се случи, нали, да си пътувам, да си пускам на тия две места. И в един момент нещо стана, наистина е така от нищото, всичко все едно се преобърна. Рейбон ми звънна пак да ми каже нещо по-сериозно, което ще се случва с Ялта. И ставаше въпрос за SolarFest. И оттам вече, нали, той прехвърли топката на мен и Стефан ми звъна и ми каза, пич, искаш ли да пускаш и да подгряваш преди Скепта. Аз съм някакъв такъв... Скепта ще идва в България. Да почнем от там, да. Някакъв такъв, викам, мале, това е... И оттам... Аз съм някакъв такъв... Окей, смисъл, какво се очаква да кажеш на това нещо генерално? И... Там наистина просто всичко... Там наистина ценно света се преобърна след цялото това нещо. Беше супер яко на Скепта. Супер много си играх за този сет да го направя, да го подредя там. Наистина сигурно един месец без шегум съм подреждал 30 трака. И истината е, че ги пусках пред 50 човека, примерно. А на събитието имало примерно 3500-4000, не знам, не помня вече. Но истината е, че аз бях първия диджей, след мен имаш още един. И тогава беше диджей на Скепта. И тогава Скепта. Но както и да е, бях се постарал супер много за това и генерално, като го казвам това, осъзнавам, че винаги съм се мъчил за всеки един сет да се старая, независимо, нали, колко е важен и дали е някой по-малък гик или нещо. Винаги съм се мъчил да правя нещо различно. Нали? В случая вече не си подреждам, много рядко се случва да си направя някакъв плейлист трак след трак. Защото просто в момента съм по друг начин уверен в себе си и знам какво мога да направя и знам как ми мисли главата по време на един сет. Но генерално тогава, нали, много се бях постарал. И след този ивент, буквално, може би следващата седмица, пак Стефан ми звънна и ми каза, брат, искаш ли да пускаш в Карусел? Аз Карусел с Стефан сме ходили. Един път или два пъти бях ходил преди това. И имам някакъв спомен, какво беше и
си викам, вау пак, нали, смисъл, това е уникално. И оттам 2022, 30 юли, пак пусках с Рейбон първия път. Оттам вече наистина все едно още повече не знам. В смисъл, света е друг за мен. Там полето на изява, което това място ми е дало, искам много да благодаря, нали, и на Карусел, и на господин Георги Христов, ако и той гледа това. Просто е незаменимо цялото това нещо да си резидент в такъв символичен клуб, нали? Защото това ти дава възможност към, нали, тотално друго измерение, бих казал дори, защото ти се запознаваш с много хора и в случая, нали, освен че съм резидент диджей там, съм и букинг агент в момента. Вече 3 години и нещо. И просто това нещо ти дава connection към целия свят. Може да го кажеш така, примерно. И много е интересно, примерно, в началото, като почна да го правя това, го правих заедно с Стефан и, нали, на нас не се казва намерете някакви диджеи, обаче аз го правя това нещо за пръв път и си нямам на идея как трябва да намеря някой диджей от Европа, пък камо ли да бъде добър. Как мога да знам аз кой е добър, като ти виждаш някакъв продукт, просто на снимка и на видео и ти реално виждаш най-доброто от този човек. Ти не виждаш какво е реално. И тогава си спомням много добре как писах в Reddit. Това е много скандална история. Писах в Reddit, в съпредита на немски рап и на френски рап. Да ми препоръчат диджей хората там. И оттам те ми написаха някакви имена. И оттам аз намирам, нали, хората из Инстаграм и така нататък и преценявам долу-горе кой е окей, кой е не окей и почвам да пиша на хората. И първият диджей, който букнах, се казва Луи Ромео. Един много голям пич. Той е от Лион. И много е интересно, защото с този човек съм изградил някаква така връзка, която е, нали, пак повече от приятелска. В смисъл, ние наистина сме много добри приятели, нищо, че един живее в Франция, другия в България и до ден днешен, например, си комуникираме и така нататък и сме правили някакви други неща също заедно. Аз съм ходил да пускам в Лион. Той е идвал няколко пъти вече в София. И така сме се виждали в Париж също. Just for a coffee. Пускали сме в едно радио заедно, благодарение на него. И просто всички тия неща нямаше да се случат реално, ако не беше Карусел и, нали, не беше цялото това нещо да ми се предостави по този начин. Нали, аз съм и благодарен, че примерно съм се усетил изобщо да пиша в Reddit, разбираш. И то това е по-интересно, защото той не е единственият човек, който аз наскоро ги гледах. Имам поне 3-4 имена, с които поддържам някакъв контакт до ден днешен, от 2023 още. Сега сме 2026. И съм ходил да пускам и в Германия, и във Франция, и в Сърбия, и не знам и аз вече къде. Благодарение на това нещо. Живота има много интересен начин да ни сближи с правилните хора. Абсолютно. Абсолютно. Нали, все пак смятам, че и ти трябва да дадеш нещо от себе си по някакъв начин, за да видят хората, че реално правиш нещо, защото не може да очакваш да не правиш нищо и да отидеш някъде по принцип. Мен ми звучи, че и тези Mixcloud сетове, които си качва, обаче никой не ги е слушал, също са изиграли голяма роля. Със сигурност. Със сигурност това е доказателство, че ти може и да си мислиш, че никой не го забелязва, обаче явно има някой, който го гледа. И дори да е един човек, то един човек може да промени много неща. Така че със сигурност постоянството е най-важното нещо, което някой трябва, в смисъл, това е
Ако ни следват, значи млади хора от Шумен, и не само, които слушат този разговор, това би ги посъветвал на първо място. На първо място е постоянството. Със сигурност бих казал постоянството. Има много гадни периоди, дори когато вече си направил нещо, което примерно казваш си няма на къде повече от това да направя. Да кажем, че примерно аз си казвам в момента, че няма какво да направя повече. Не е така. Трябва да има постоянство и дори да не си добър, дори все едно някой да ти казва не се занимава с това нещо, това съм се убедил, че трябва да си вярваш. Ако не си вярваш. Ти спомена по-рано нещо много интересно ми стана, обаче не иска да те прекъсвам за това с изграждането на увереността, защото ти излизаш пред толкова много хора. Нали, ти разказа сега тук как си надскочил, обаче как успяваш да го развиеш това? Защото сега за младите хора е много важно и това е нещо доста актуално. И е трудно, не всеки се ражда с това чувство за увереност. Ето явно си търсил, нали, да изградиш този опит, за да имаш тази увереност в себе си, но какво е там положението, как се случва? Това с увереността наистина е някаква така тема, която бих казал ми е болна в някакъв момент, но съм се убедил все едно вече сам, че ако не си уверен в себе си, няма кой друг да бъде. В смисъл, примерно аз знам какво мога да направя, обаче не се чувствам достатъчно уверен в това, което правя и Стефчо да ми повтаря: братле, ти си много добър. Обаче аз си мисля, че не съм. Просто трябва наистина да го вярваш и това е, че някои хора много форсват някои неща и много искат да са перфектни. А то няма как да бъдеш перфектен. В смисъл, каквото и да направиш, винаги ще сгрешиш. И това е в музиката. И генерално аз си представям един диджей сет като някакво състезание. Примерно ти пускаш музика и примерно някой завой, влизаш малко по-рязко и не можеш да овладееш колата, обаче продължаваш, в смисъл не си се блъснал реално. Взел си го малко по-звратите, ама продължаваш. И е много готино пък, примерно, ако тръгнеш нещо да фейлваш, да го спасиш също. И нали, имало е някакви такива моменти, които тотално фейлваш всичко, обаче си казваш, се тая, в смисъл, продължаваш, защото реално, ако се задълбочиш това, хората го усещат и по-добре да се замислиш как да направиш нещо по-вау и хората си казват, мале, какво беше това, отколкото да фейлнеш и да се чуеш 3 минути сега. Какво да направя, че да излезна от тази ситуация? Тя вече е свършила, в смисъл, ти няма какво да направиш. И генерално е невъзможно да си безгрешен. В смисъл, ти го правиш това нещо на живо. Аз не мога да го разбера до ден днешен. Има хора, които се мъчат да са перфектни в това да миксират хип-хоп музика. Това е... Не съм го виждал до сега и примерно и са идвали супер много гости и съм ги гледал от чужбина как пускат музика и така нататък. И генерално това е много голяма грешка на подрастващите, според мен, диджеи в този стил музика, че се мъчат да миксират всичко. Няма как да миксираш всичко и да имаш интро за всичко. Все едно ти миксираш хаос. В смисъл, просто махни едното и пусни другото. Не го миксирай, примерно, или скречни едното и го вкарай, не знам. В смисъл, тия интрота все едно, те издават трака още преди да е започнал и човека в клуба вече знае какво ще започне още преди то да е започнал. И все едно някак си изненадата умира. Затова аз имам чувство, че е по-добре просто да си пускаш оригиналните парчета и от време на време някакви готини едити и ремиксове на нещо, което смяташ, че се заслужава да се чуе, ама генерално цялата идея на миксиране на 32 бара припева и ти миксираш другото и то почва да... Все едно е някакво много демоде, някакси, не знам, в смисъл. Зона на комфорт, по-скоро. Буквално е зона на комфорт. Защото просто знаеш, че звучи добре. Ма какво значи това? Къде е написано това? Никъде. То това е изкуство. Няма правила, то това е. Да. Че генерално
аз и за дрехите го смятам това също и за модата като цяло. Според мен няма мода. Просто няма правила за това нещо. Просто те Усещам. кефи нещо и го правиш по твой начин. В смисъл, ти ще си го намериш къв ти е начина, но просто не гледай да е по най-лесния. Някакси не гледай да е както всеки друг, защото те гледат един от друг. И си казват, той го прави, ако това аз ще го направя същото. И аз ще гепя примерно този микс. То няма лошо реално. И аз съм гепил много неща. Но някак си да, просто зона на комфорт. Това е най-доброто определение. Че просто хората излизат навън, според мен, да се забавляват и ние трябва да им дадем по някакъв начин екстра на това. За да бъдат наистина, да запомнят нещо. Да си кажат, музиката спря за 10 секунди. Примерно. Защото много хора пускат и няма нищо. Например, аз миналата седмица ми се случи така и всичкото не е някакъв подреден плейлист, просто си го мисля на момента. И примерно знам, че идва някакъв момент на някаква песен, ето всички ще пеят. И свалям канала и знам, че всички ще пеят. И естествено целият куп е горе. И всеки очаква аз пак да дигна канала и песента да продължи. Обаче аз просто го оставям така. И е пълна тишина. И хората малко си казват на 2 секунди, маля, какво става? Сега музиката спря. Обаче в този момент пускам другия трак и той е пак някакъв трак, който почва с някакъв вокал и някакво интро, всички знаят. И пак всички пеят. И според мен това е нещо, което кара хората да запомнят по някакъв начин, поне вечерта. Защото ти трябва да направиш неочакваното. Какъв е смисъл? Иначе мога да се стоя в нас и да се слуша музиката. Търсим нещо по-различно, все пак преживяване. Именно. И като си ги разпалил да поддържаш огъня. Да, и това е много важно, също, което също много хора не го осъзнават, ама нали, има и някои хора, които според мен се дразнят. Бях чул, наскоро имаше една история. Някакви пичове от Люлин искали да ме бият, защото много бързо съм бил сменял траковете. Някаква е така история. Класика. Ми каза един навер, вика, брат, внимай, кой ти звъни, че някой искал да те буква за някакво частно парти, обаче идеята било да те набият. Аз викам, супер. Какъв народен Смятай съд. докъде се стигна. Да иска да те бият, защото много ги палиш. Но идват. Те продължават да идват. Ама явно, да, това нали? беше интересното, че пичовете са напрегнали, че много бързо съм бил сменял песните. А според мен, ако оставаш 3 минути една песен, Точно може по-добре да си я си слушал у вас. Да. Някакси... Аз се спомням, че в Русе също, като бяхме ходили на участие, бях дошъл Да. с тебе и имаше едни пичове, които ни направиха проблем, че пускаш хип-хоп музика, а не хаоса, пък то се беше, нали, твоя вечер. Да. И те Не, дойдоха да всякакви го правят на такива проблем. глупости има, но интересно е, но според мен трябва да има динамика. Със сигурност трябва да има, особено в някакъв момент от вечерта, примерно между 1 и 15 и 3, примерно, 3 и 15, не знам. 2 часа трябва да има със сигурност някаква комбинация, в които хората наистина са горе и да знаеш, че това е партито. Пика им, да. Да. И това е другото брутално, че в България партитата са от 11 до 6. В принцип това никъде е друго. Никъде. Да. Аз имам малко проблем с това, като човек, който обича по-добре. Трудно е. Ти как се справяш до 6 часа да стоиш? Значи чиит кода, от сега ви го казвам, по принцип е да не пиете алкохол. Генерално. Тая работа, нали, може би за увереността в началото може да пиете леко алкохол, ако мислите, че това ще ви помогне в по-ранна възраст. Но аз като човек на 27 смятам, че това вече ми е абсолютно излишно и не пия алкохол, защото просто не виждам смисъл в това. Как така се забавляваш без алкохол? Много си вярвам. Развил си увереността на максимум вече. Да, вече просто. И това е и другото, което пак за дрехите, според мен, като изглеждаш добре и се чувстваш добре, и това много помага също. И се забавлявам, не знам, кефи си ме реално. Чувствам се добре зад пулта, танцувам си, мисля много по-бързо. Ако си пиян, няма да можеш да пишеш толкова бързо на клавиатурата песните, които се сещаш и какво ли не. Ти сега, като каза увереността,
може би тук да си поговорим малко повече за твоите лични проекти, неща, които си развил последно време, защото правиш много интересни работи, който не следва Василиански в Инстаграм, направете го, защото пуска много интересни работи там. Личен проект, нали, то единственото нещо, което имаме в момента е с един от най-добрите ми приятели, Теди, и нали, най-добрия колега, с който споделям пулта, който наистина е винаги до мен. И с него също споделяме заедно позицията резиденти Джей в Карусел и букинг агенти. Също между другото моето приятелство се заформи покрай Карусел с него. Защото аз го познавах от Инстаграм пак, е така. И бях ходил на няколко ивента, които е бил той там просто да го чекна с идеята да го букна като диджей в клуба. И бяхме се запознали на ивента на един от другите ми най-добри приятели, за който също е време да кажа, Стамен Радев, поздрави за него. Той се занимава с дрехи и си има собствен бранд. И мога да кажа, че му се получава доста добре. Амур Пропреда, нали? Да. Направим Не мисля, че го произнасяме както трябва, но е Амур Пропреда. На неговия ивент в Купе 2022 се запознах и така супер рандъм с Теди. Беше много забавно, защото Стамен тогава ме извика и нали, ми вика, брат, пускай си това, което те кефи и което смяташ, че по някакъв начин ще репрезентне бранда. И тогава и Марто High State of Mind, Мартин Димитров, поздрави за него. И тогава и с него се бяхме сдушили много и нали, стоя с него на пулта и пускам някакви неща от сорта на MF Doom и някакви такива много рап неща, които до ден днешен на много малко места можеш да пуснеш. По-скоро като фонова музика там на ивента. И това малкият идва там и ми вика, брат, не съм вярвал, че ще чуя някой да пусне Фреди Гипс в България. И аз му викам, що не, нали? Тако и там се запознахме. И след някакво време го извиках да пуска в клуба и много го бях продал на шефа с това, че ще пуска на Почи. Защото той реално, аз го бях слушал как пуска на Почи. И му викам, брат, сега искам да дойдеш да направиш добро първо впечатление. Викам, изглеждаш добре, готин пич си, малък си, надъхан си, донеси грамофоните. И той идва с грамофоните и те са такива обаче диджитал грамофони, които се свързват към лаптопа реално и не са истински Почи. И нали пускаме там с него и шефа идва примерно и ни гледа и ми вика, къде са Почите? И аз викам, на грамофоните. Това не са Почи. И аз викам, Почи са. Просто викам, една плоча пуска 100 трака. И както и да е, така се сближихме с Теди общо взето и мина някъде година и нещо, приятелчета си станахме, излизахме напред-назад и много искахме да направим нещо наше, обаче то просто нямаше какво. В смисъл, в началото се коментираше какво ли не трап парти, мрап парти, обаче това е много вече изтъркана схема според мен. И това е, че генерално, когато правиш нещо, според мен е готино да си първия, който го прави това нещо. Но е много трудно да го измислиш това нещо, защото в днешно време знаете, че вече всичко е измислено. И го мислихме и аз му бях казал, според мен няма някакво такова за дамите парти. Някакво да има R&B в него, да има някаква душа. И той вика, наистина няма такова, това и се заговорихме така. И го мислихме много време как да го направим и така нататък, как да се казва. И от нищо се казва така slow jam, защото просто буквално беше това, в смисъл с музиката, която искахме да пускаме. И нали, споделихме тази идея с тия наши приятели, Стамен, Марто, така нататък. Марто стои зад всички дизайни, които са в профила и нали, които са на ивента. И Марто, като го чу това, вика, мале, това като на Kanye West песента, Slow Jams. И ние такива, даже не бяхме се усетили за това генерално. И той вика, това е супер яко, може да вземем слогана Bring some friends you cool with. И това много ни изкефи нас също.
И го използвахме този слоган и така и си остана реално. И хората много се кефят реално на това нещо и го пишат и дори до ден днешен по някакви сторита. Първото парти го направихме зад карусел. И давахме страшно много пари за него, за техника, за наеми. Беше безумно. Много се вътрихме с колегата. Канихме някакви хора, имаха персонални покани и работи и примерно имаше 50 души на него. Даже и толкова може би е нямало. Пуснахме заря от покрива, но генерално идеята беше в началото на това парти искахме да го правим на някакви места, които все едно са нестандартни за хората. Но след като направихме това парти, видяхме колко скъпо излиза да го направиш генерално на улицата. Защото беше нали, в безистена зад клуба. И осъзнахме колко е скъпо да го правиш това нещо. И генерално колко е трудно, защото на ти трябва позволение от някакво място ти да пуснеш музика. Нали, навън ние имахме тогава проблеми с полиция и какво ли не, беше много зле. В смисъл наистина беше много зле. Даже и датата бяхме отменили, примерно трябваше да бъде в събота, ние го направихме в неделя, защото имаше някакъв проблем с театъра там, защото това се случва в задния двор на театъра реално. И беше просто страшен ужас. И оттам просто се пуснахме по течението. Тогава Георги, собственика на Карусел, ни предложи да направим второто издание в новия му бар. Тогава още не беше и ремонтирано самото място и пак е така с много... Нямаше маси, примерно в усен момент носихме някакви маси. Беше скандално пак, в смисъл пак беше много зле, но не беше чак толкова зле и поне не бяхме толкова назад. Третото, даже нямам спомен вече. На Графа го правихме в един бар, така се казваше място, един бар, Стевчо беше там. Да. И е така, с времето се мъчихме, намираме нови места, но е много трудно това, защото не и всички места са съгласни генерално да направят нещо с нас, защото сме буквално някакви мълчугани, които тият им казват, аре да направим парти. И просто и някак се не ни се връзват на естетиката, която ние си представяме за нас. И отне някакво време да намерим какъв е нали, баланса и кои са точните места, които хората харесват. Но още не мисля, че сме го намерили и е трудно, защото се изчерпват тия места просто и всеки път мислиш нещо ново и всеки месец искаш да дадеш нещо ново на хората, но е много трудно това, дори и в столицата. Сега кое издание ви предстои? Честно да ти кажа, не мога да ти кажа, но може би... Поредно. Аз наскоро разбрах. Значи от 2024 септември до сега 2026 април. Не знам колко са, ама... А гледате да ги правите регулярно всеки месец? Всеки месец. Може би сме пропуснали един месец или нещо е такова. Но... Генерално в началото това, което си казахме е, че трябва да правим готино промо и от самото начало се стараем тизърите за всяко едно партия са готини, но и това става много трудно в някакъв момент, защото не сме много хора, които го правим това нещо. Буквално сме 3-4 души, които стоим зад цялото нещо и в някакъв момент креативността, колкото и да я има, е трудно. От това което нали, ме държи жив и намирам нали, мотивация и ми ражда идея е да виждам някакви неща и да ми се случват. Това, малко е гадно това по принцип, но защото може да се слушат и лоши неща, може да се слушат и добри, но дори от лошите все едно изкарвам доброто в някакъв момент, независимо как. И когато ми се случват някакви неща и когато виждам някакви неща, ми идват идеи на главата просто. Това е. И когато примерно излезна извън България и видя нещо, видя някой друг как прави нещо, или гледам някой филм
или прочета нещо и ми идват някакви идеи. Примерно това последното видео до голяма степен беше инспирирано от Pulp Fiction. Както и първото видео някога на Slow Jams реално беше инспирирано от Pulp Fiction с куфърчето, което свети. Но този път много исках да има пистолети и да го пресъздадем по много друг начин, но се усетихме, че ще свалят клипа в Инстаграм и решихме да няма пистолети. Иначе ще да бъде много готино с пистолети. Вдъхновение. Да, със сигурност трябва да гледаш някакви неща, за да черпиш мотивация, според мен. Иначе е много трудно. А в други градове не мислите ли да разширите? Защото ето виж, Направихме липсва ви в Пловдив локации. преди няколко седмици. Изкефиха се хората, но генерално и това е много кофти, че един път го правим в неделя, друг път го правим в петък, друг път го правим в събота и още не можем да накараме хората да ни повярват, че петък е окей дата за нас. Но и това ще стане. В смисъл, това са вече такива детайли, по-бизнес насочени, няма смисъл да ги вкарваме в Да. разговора. Да. Ето, мен ме звучи, че и бакалавъра, пък който се завършил в УНСС, се влиза в момента в тежест. Това с това бакалавър, и аз си го мислех, но генерално се замислих, че ако спра примерно да се занимавам с музика, пак ще трябва да се занимавам с музика, ако трябва да работя това, защото примерно ще отида да работя в патентното ведомство. Не знам. И ще се занимавам с това, че някой е пуснал музика от Spotify в кафето си. Примерно, и се чува на улицата. Някакви такива глупости, не знам. В смисъл, това са някакви такива маладжийски работи, които говоря в момента, но генерално да, не съм По-скоро сигурен се за този съчетава университет. изкуството с бизнеса и някак си в днешни времена си е Не необходимо знам да колко ми имаш е тия помогнал умения. този университет, но да. По-скоро Може и- опита. По-скоро, да, и някакви хора, с които съм се запознал, макар че не мисля, че съм много. Но, да. Ами, аз много ми се искаш, защото ти от това, което разказа до момента, този целият път, това е супер много работа, нали, много лишения също, нали, ти просто си го виждал като някакъв път и, нали, сега в днешно време много хора ти каза, трябва да влагат повече усилия, не да се опитват, нали, по най-ниското съпротивление, нали, малко влизаме така в точно тая, нали, хъсъл култура, която е супер припозната, като че ли на хората, може би, нашия набор, там все още от 90-те, нали, години. Обаче сега, необходимо ли е това, да минаваш точно по този най-тежкия път? Ти как ги виждаш нещата в момента за един млад човек, който сега трябва да прохожда? Това ли е начина? То много зависи, според мен, живота се едно и средата, в която си роден и как живота ти започва генерално, защото генерално в момента подрастващите диджеи, примерно, всичко тръгва от TikTok. Това ми е малко не ме кефи, защото всеки гледа от TikTok и какъв транзишън да открадна или какъв транзишън да направя, за да имам гледания в TikTok. Да, ама тия гледания в TikTok не ти носят нищо, освен гледания в TikTok. В смисъл, какво значение има какво правиш в TikTok? Има значение какво правиш зад пулта, пред хората. И съм бил свидетел на много такива диджеи, дето все едно в TikTok изглежда като вау, но на живо, в смисъл не казвам, че е зле, но просто е диджей. В смисъл, не е това, което изглежда. И това с хъсъл културата, гумата ми беше подарила една плоча там едно време на 50 Cent. Get Rich or Die Trying. Много добър албум. Тая плоча се ми стои така в стаята от години. И постоянно си го изслушам този албум, нали? И генерално тази хъсъл култура си я има според мен. И просто когато станеш сам, най-много го усещаш това нещо. Все едно трябва да излезеш от зоната на комфорт, за да разбереш наистина какво се случва в живота, защото ми се е случвало, нали, буквално да ям
хляб с майонеза и лютеница, защото просто нямам пари. И не мога да искам от нашите пари. Защото примерно те са ми дали хикс сума за месеца и са ми казали да си не, това е. И истината е, че е можело да им се обадя и да им кажа, моля, бе, дайте им пари. И те щяха да ми дадат. Но аз съм избрал другия начин да си изстрадам решенията и действията и като не съм си изчислил парите и съм гладувал, примерно, и съм ял някакви бокуци. И това с хъсъл културата е... Не знам, това е пак част от това да си постоянен. В смисъл, каквото и да правиш. В смисъл, ако обичаш нещо, независимо по какъв начин, ще намериш начина. И рано или късно това нещо ще се отплати по някакъв начин. Какъвто и да е той. Като положиш стабилната основа. Да, примерно, наистина аз... Всичко е хъсъл, наистина, като се замисля. Дори и това да вярваш в себе си, според мен е някакъв начин, все едно да се постараеш по някакъв начин да повярваш в себе си. Защото наистина няма кой друг да ти повярва, освен ти, ако не си повярваш на себе си, няма кой. В смисъл, колкото и да ти го повтарят най-добрите ти приятели, ти обясняват колко си добър в това, което правиш, ако ти не си повярваш. Според мен по-скоро е дисциплина на мислене, начин на мислене, култивиране на това положително мислене, а пък хъсъл културата по-скоро провокира това, нали, ти да блъскаш, независимо какво се случва в живота си. Нали. Ти постоянно дори най-лошите неща да ти се се трудиш. случват. Да. Ти знаеш, че правиш нещо и няма да спреш да го правиш. И имаш някаква цел, независимо каква е тя. Тъпото е, че нали, най-вероятно на всеки човек му се променят целите постоянно. Но все пак имаш някаква главна цел в живота, независимо каква е тя, примерно. Всички искаме да сме спокойни в бъдеще, примерно. И това ни е най-голямата цел. Примерно аз наистина в момента, като се замисля, искам след 10 години просто да знам, че съм спокоен и не ме е грижа за нищо. Тук значи влизаме отвъд материалните цели. Обаче... Да, със сигурност. За мен е много по-важно да знаеш, че се чувстваш добре и в смисъл... А необходимо ли е да постигнем нещо, за да се чувстваме спокойно? И то да измерим как финансово, може би. Точно това ще я кажа. финансово, материално. Според мен материалното те кара да си щастлив за определен период. И това е кофтито, че примерно когато получиш нещо материално и ти сам се възнаградиш с нещо материално, минава някакво време и ти спираш да се радваш на това материално нещо. Пример давам кола. Примерно ти караш колата си и примерно те кефи много. Обаче в някакъв момент си казваш, аз искам друга кола. Обаче пък приятелите ти казват за какво ти е друга кола, твоята кола е супер. И примерно някой приятел има друга кола, която е не толкова готина, колко твоята, иска твоята кола. Но това са такива работи, които нямат значение, защото... И не ти носят спокойствието, което търсиш. Да, вътрешния мир. Ти дори да си купиш по-скъпата кола, пак ще си радостен известно време, както е било с първата кола, и после пак ще искаш някаква още по-скъпа. Нали, единственото по-така, нали, материалистично нещо, бих казал апартамент, обаче то не мисля, че е точно материалистично това някакси. По-скоро е спокойствие на някакъв друг. Базови нужди, нали? Да се покриеш със сигурност. Това пак е много... Но не е, нали, на всяка цена, в смисъл много е яко да предадем, може би, това послание, че ето, да, супер е окей, човек търси някаква стабилност, живее в материалистичен свят, не може, нали, да се заврем в една пещера и до там, но пък и не може да поставим само акцент на това. Тоест ти, ето, ако правиш това само за материалните облаги, ти може би нямаше да влагаш тая енергия, това желание, хората нямаше да го препознават толкова лично, защото ще да си кажат, той е така пуска само колкото, нали, да не вземем парите. Да, и това е много фъни между другото с материалистичните неща, сега се замисляме за дрехите и примерно наскоро някакъв вере така ме спира и от нищото ми вика,
брат, се каня да те питам, ти откъде си вземаш дрехите? Аз съм някакъв такъв. В смисъл, как така, откъде си вземам дрехите? Все едно той си мисли, че от едно определено място си ги вземам. И му викам, как така, откъде си вземам дрехите? И той вика, откъде са тия дрехи? И аз такъв случай се заглеждам и буквално гледам, че всичките ми дрехи по мен са от някаква втора употреба. И примерно горнището е от някаква втора употреба на графа, дънките са от някакъв трифт стор в Милано и така съм си събрал някакви неща и реално е готин аутфит, а не е много скъп. Обаче хората си викат какъв е този аутфит се. И това е, че наистина никога не съм гледал по някакъв, нали, че не мисля, че материалистичните неща носят спокойствие. Ти се радваш за момента. Примерно, това си го купувам и се радвам една седмица и после реално пак не съм спокоен и мисля за проблеми някакви. Човек трябва да работи вътре в себе си, а не външно. Нали, защото нещата външно Да, вече живеем в свят, където всеки може да си набави. И наистина аз може би, като се замисля, е много трудно да намериш това спокойствие пълно. Особено когато живееш в някакъв град с супер динамика. Аз това съм му казал и на Стефчо, реално, че мен ми харесва, колкото и да не го осъзнавам, в някакъв момент нали, се замислям и го осъзнавам. Аз много обичам напрежението, което е много тъпо да го кажа, ама все едно това ме държи жив. И обичам постоянно съм навънка, постоянно се случват някакви неща. Има и случаи, които нищо не се случва за жалост. И се чуеш какво да измислиш и да направиш, но генерално смятам, че София е такъв град, който предразполага да си постоянно напрегнат, което и е добре, и е зле. В смисъл, не мога да преценя, честно казвам. Това е цената, която това плащаш. е цената, да. Всеки си мисли, че просто е така, но не е просто така. Той е до типа характер на човека, това и какво има нужда в момента, в сегашния му период в живота да му се случва. Не, то генерално аз знам, че това винаги е било така. Още откакто сме били студенти. Някак си ме кефеше това. Може би, защото в училище го нямах това, не знам. Аз бях на същия принцип, обаче това е, че сме научени пък, че колкото повече се трудим и колкото повече се чувстваме заети, сме си запълнили времето с някакви неща, толкова по-удовлетворени се чувстваме за себе си, защото се случват някакви неща, обаче те дали мърдат стрелката в правилната посока, никой не знае. Нали, той е на същия принцип на хората, които бачкат по 80 часа на седмица, ама си стоят на едно и също място с години. Нали, те го имат постоянството, обаче дали се развиват в правилната посока, дали поглеждат вътре в себе си или искат да са на едно базово, стабилно, сигурно ниво, нали, тая илюзорната сигурност. Да, той и идва и този момент, в който ти се замисляш, примерно, нали, пак за музиката, да се върна, че реално ти не можеш да го правиш това цял живот. Поне аз така мисля за себе си. Нали. В смисъл, Дейвид Гета най-вероятно може да го прави цял живот, но аз съм реалист и смятам, че в някакъв момент може би няма да съм млад и готин. И ще ми писне просто, примерно. Не знам на каква възраст ще стане това, но генерално, примерно, не си представям да съм на 40 и да имам 4 участия в седмицата в 4 различни града, както тази седмица, примерно. И да обикалям като главав с колата сам. И да ме мислят, примерно, какво правя семейството ми. Някак си не върви цялото нещо. Да, мен пак ми звучи, че до сега, както са се нареждали нещата в живота, ще дойде един момент, в който съвсем натурално ще го има този транзишън в следващия етап на живота си, в който да се занимаваш с нещо по-лежерно, да Със кажем. сигурност, да. То вече има някакви идеи и така нататък, но просто ти няма как да бъдеш сигурен още в това, което търсиш още насоката. Но другото готино, което може да направиш някакъв момент, според мен, е да имаш просто по-малко участия, но да са по-качествени. Примерно бих казал, че дори в момента бих се чувствал добре да пускам само в карусел.
примерно, защото знам, че там е наистина много готино и се чувствам като у дома и не се чувствам, примерно, толкова изтощен. И защото си е и в града и не трябва да пътувам и така нататък. Отивам си с колата, връщам се с колата, лягам си. Но има някои участия, които примерно пускаш 1 час и си изтощен някак. А се едно си пускал цяла вечер. Много ми харесва, че ти, въпреки нали, тая палитра от възможности, която имаш, това развитие, ти продължаваш все пак, ето сега ти си на гости в Шумен, обаче не само идваш и пускаш и в Шумен от време на време, което е и е много готино, защото ето сега младите хора, нали, няма да им Зино. кажем, Да. бягайте само в София, търсете Стилянски Поздрави или за Варна. Зино, да. Да, това вече може би ми е, не знам, 4-то може би участие в Зино. Вече мога да кажа, че съм обиколил всичките барове в Шумен и всички са готини. Зино е много готино също. Радвам се, че ще пускам утре там. А ще го правиш? Така, особено по празниците, аз генерално си минавам през Шумен винаги когато ходя към Варна, което значи всеки месец, но за жалост минавам само да вия нашите, да вечерям с тях и продължавам. Евентуално ако някога успея да се прибера от предния ден, остана за 1 ден да ги вия. Но много ми е такова носталгично цялото нещо. И защото знам, че и примерно и утре ще се събера такива хора като Стефчо, като теб, познати лица още от училище. И някак си готино е такова да видя всичките лица на едно място пак. Чувствам се пак като на 18 такова някакво. Ти мислиш, че в Шумен може да развием така този вкус на младите към добрата музика, да се организират някакви по-готини събития? Може, аз дори се сещам, имаше преди години Петър ли го организираше това нещо, какво беше Шумен и Буден. Това беше много яко. В един парк бях пускал, помня, имаше една сфера там направена. Това беше много яко, да. Работим заедно в Подобри, между другото, така че много все още яко. продължаваме. Поздрави на Петър, да. Това е готина инициатива. Реално и в скейт парка бях пускал, помня. Имаше много неща, да. Знаеш, кое обаче много тъжно? Установих вчера, че са закрили страницата на Шумен и Буден. Аз исках да си направя проучване, тук малко да извадя снимки от архива, обаче, ето с тия свежи хора, които все пак си идват в Шумен от време на време, може би е някакъв знак, сигнал, че трябва да възродим тия процеси. Аз генерално се сещам сега и тия неща, извинявай, че те прекъсвам, аз се сещам направо в училище, като бях още, имаше някакви скандални неща. Ние имахме някакъв маскен бал. Някакви работи там горе пред учителската стая, хора с маски, танци, все едно си в Америка такова, разбираш? Което иначе, че сега не се случва. Не се случва, да. Което не знам кой е виновен, честно казвам. Не мисля, че има някой виновен. Просто поколенията много се променят и всичко е много забързано и някак си никой не обръща внимание на нещо да остане все едно. И ти каза TikTok. Всеки иска да се случва нещо, нали? И нищо не остава реално в историята и спомена на детето в случая. Защото аз имам много спомени от училище такива, които... Примерно Татяна Кипирова, поздрави за нея. Тя с нейните пиеси, аз даже, ако я видя сега, аз трябва да говоря с нея, разбираш. Аз съм участвал в нейна пиеса един път и след това съм участвал всички други също, просто тогава вече бях диджей. И първата пиеса, която участвах, беше много нелепо, ме беше много срам и беше някаква супер скандална такова роля от сорта на, че все едно някой момиче от село и някой момиче от града, нещо е такова мисля, че беше, се карат за мене, а аз съм някакъв идиот. И аз даже не трябваше да говоря. И просто това го помня как отивам по средата и заставам и 2 момичета ме дърпат от двете страни. И беше супер и си викам, какво правя живота си, сеш се. И после, нали, реално почна да се занимавам с музиката и Кипирова тогава ми каза, искаш ли просто ти да се занимаваш с музиката за самата пиеса. И това го правих силно 2-3 години.
Да, И тя не пише шестици за това нещо. Много, между много. другото. Аз Бонусчета такива. да добавя към твоята нелепа история, че аз съм участвала в тези пиеси няколко години преди теб и то в ролята не на кой да е, а овеца от червената шапчица. Така че тя ги правеше наистина изключително всичко наопаки. Искам да кажа за зрителите и ако има ученици от ПМГ, не си мислете, че що ме писала шестици, е имало само шестици. В смисъл, Така е. тази жена наистина пишеше и много двойки. Но да, интересно е това, защото нали, с тия пиеси и всички глупости да сме правили в училище, сега изведнъж съм на 27 и правим някакви пиеси, за да продаваме някакво парти. В смисъл. Извън училище. Това е малко, да, извода е брутален. Но влиза всичко си има, Да. намества се в Много е пъзела. забавно това, като се замисля. Наистина се замислям, че може би по някакъв начин трябва да я намеря и да й покажа някакви клипове. Това е много... Не бях се замислял за това. Аз съм сигурна, че се гордея с този кадър, Да, който е дори аз произвела. не съм очаквал чак толкова. Можех сега ти Уау, да я от поканеш неща. и да я вкараш в роля. Това вече ще... Трябва да е в червено, обаче Трябва да не е в забравяй. червено, да. Трябва да е Така в че аз не червено. искам явно не иначе. Трябва да е така. в червено със сигурност. Да. Добре, аз предлагам някакси все пак трябва да се ориентираме и към това, че наистина ни гледат много млади хора. Надяваме се и ще ни гледат и какво ти би ги посъветвал, ако нали, те първа тръгват по този път. Може да е нещо, което може би сега ти мислиш, че те трябва да направят различно или пък да вземат ли този пример, нещата, които разказа. Кое ще е нещо, което трябва да им кажем, айде хора от утре, ако искате нали, да се развивате в тая сфера, как да им помогнем? Какво да им кажем? Това е, че генерално аз и това си мислех, че генерално никой не може да даде формулата за това нещо. Генерално няма формула за нито за успех, нито за нищо. Примерно, преди да почна с тия съвети, да кажа примерно и за, както говорихме за пиесте, това последния клип, дето го правихме, нали? И то генерално цялата концепция се промени в последния момент за това, че няма да имаме пистолети, защото идеята беше да отидем с куфърчето и да вземем картината и да насочим пистолетите и да вземем и куфърчето и картината. И Теди вика, добре, сега като няма пистолети, каква е логиката да даваме куфърчето и да вземем картината? Вика, и каква е логиката ние да си купуваме нашата картина? И аз му викам, брат, не винаги трябва нещо да има логика. Разбираш смисъл, ако изглежда добре и реално, кой ще си каже, тия си откупуват собствената картина? А що примерно да не е, може да го погледнеш от сорта на, че примерно някой друг я е правил тая картина и ние си я искаме, защото е за нас, примерно. Много неща със смисъл и не мисля, че нещо трябва да има логика, по принцип. Просто го правиш както го усещаш. И генерално съвета ми за по-малките е, че трябва да бъдат много постоянни в това, което правят. Да не разчитат само на социалните мрежи, а да направят нещо в истинския живот, независимо какво е то. Дали ще отидат в някое заведение да питат, може ли да пускам тук, дали ще измислят някакъв по-различен маркетинг на това, което правят. Защото и това е много важно, реално в днешно време. Просто да са постоянни, да са уверени малко повече в себе си, да се обличат добре, защото Това е важно, явно. както изглеждаш, така се и чувстваш и ти си някакъв продукт в крайна сметка и според мен малко или много хората те букват спрямо. Първо виждат реално как изглеждаш, после виждат, чуват какво правиш. И да не пият алкохол, ако има как. Поне, или ако пият да е първите години и да знаят, че това нещо не може да продължава, защото не води до нищо добро. Защото и аз съм минал през този период. И кръга е много важен. Кръга от приятели е, може би даже, защото просто ако си заобиколен от хора, които са също толкова мотивирани за живота, генерално не говоря за музиката, просто за живота и имат някакви цели и представа и визия за бъдещето, подобна на твоята, бъди с тях просто. И
постоянно има хора покрай теб, които правят нещо, което се заслужава да бъде чуто или видяно, както Стамен каза с дрехите, примерно. Не е задължително да носиш Гучи, примерно. Може да подкрепиш приятеля си и да носиш неговия бранд. И когато виждаш стойност нещо, по-добре бъди с този човек, в смисъл, помогни на някой, който ще помогне и на теб, реално. Защото, примерно, Стамен ми е помогнал много също. Подарява ми дрехи и така нататък. Хората ме виждат, правят ми комплимент за дрехите, аз казвам от къде са. И те, примерно, отиват при него и си купуват дрехи от него, примерно. И по този начин сме си помогнали и двамата, реално, защото на мен са ми направили някакви хора комплимент и са се изкефили, примерно. И се отишли, примерно, се взели нещо от него. И генерално смятам, че хората сме хора, за да си помагаме и няма как да търсиш помощ от някой по-нагоре постоянно, примерно. И просто трябва да си помагате взаимно хората, които сте на един и същ левел някакси и гледате в една и съща посока и се бутате един друг. Да, и това създава стойност, в крайна сметка. Със сигурност, защото просто иначе няма смисъл някакси. Абсолютно съм съгласен. Мисля, че е прекрасен завършек. Аз лично целият разговор доста се взех и за себе си, така приключвам вдъхновен, не знам за теб. Абсолютно. Много ми беше интересно, защото толкова години сме се виждали. Гледай сега един страхотен повод. И благодарение на Стефан, на вашето приятелство и това, за което завършихме в края. Стефчо го познавам 12 години поне. 2015, примерно, 14, не знам. Плюс-минус, да. Но и аз днеска чух нови интересни, пикантни неща, които ще бъдат интересни за зрителите, така че абонирайте се за още такива интересни личности.